Хей! Темата, по която ще говорим днес, която направо ме подлудява от всякъде. Защо ключовете са различни? Кажете ми. Защо този е гладък? Този ръбест. Ръбест, да. Тя те направо ме подлудява. Покажи се малко ти. Това е вечният въпрос. Така, да, нашия въпрос към вас е: защо ключовете са различни? Не мога да го разбера. А отговора не е защото са за различни врати. И резетите са различни, а трябва да е някакъв друг. Да. Интересно ми е защо тази врата не мога... Този ключ, чакай. Защо с този ключ не мога да го вкарам в тая врата? И защо този ключ също не влиза? Защо само този ключ влиза? Защо и в тази врата този ключ не влиза? Обяснете ми. И не, отговора не е защото някой може да ни ограби, ако всички ключови са еднакви. И всяка нещо друго, нещо оригинално. И пратете вашите отговори за тази необяснима загадка долу в квадратчето, правоъгълничето за коментари. Не да го правите, да го напишете. Да. Да. Добре. Ние ще чуем вашите мнения. Ние ще чуем вашите мнения и ще изберем най-оригинални и ще направим много клипче за него. Сега спираме.